Тази вечер трябваше да чиста снега, една от най-любимите ми домакински работи. Когато чистих беше минус 7 градуса преди 1 час. Виждате как беше палатката. Сега е леко скъсана и натисната от тежестта на снега, но предполагам всички неща вътре са здрави. Снеговалежа казаха, че ще достигне до 15 см и градусите ще достигнат до минус 15 до минус 20. Нашия град се чисти с багер навсякъде, но аз трябва да направя пътечка от нашата врата до улица. Не може да минаваме и да може да изкараме боклука си утре, защото утре е нашия garbage day, деня за боклук, и трябва да изкараме всичките чували и кофи отвън, за да може да ги вземат. Когато багер е минал и солта също така с снега е станала много по-твърда и много по-трудно се чисти. Доста добра работа свърших. За 1 час и няколко минути целият двор, също така и пътечка до улицата. Също така събрах и боклука, защото утре в 7 сутринта камиона ще мине да събере боклука, но ние трябва да оставим кофите и чувалите след 12 през нощта, защото има затрупване с сняг. Напишете в коментарите дали има още някой, който чисти снега.